Моля публиката за загражденията. Публиката, футбол зоната, публиката за загражденията. Там се! Няма проблем. Малко тежък, му е по-голямо. Върни гумите! Давай, имаш време, бе! Нашите гости от Разград с номер 10, които успешно преминаха и през метната зона. Те искам да миниш тук. Моля публиката за загражденията. Мъжко са някой да би кое случи. Няма да минава, бе. Ела го шамари. Ела го сгрей, молет. Ой, леле. Сериозна кола. Колко? Значи феросата ще му регистрира на цистерна. Екип номер 10, който се движи в момента за около 15 минути е превзел. Разценката това означава, че му остават още 3 са около 15 минути. Пускане на зона 4. Петрол не го е. Съборам колчета, казва, че пета и не една Тук се видите една плаща по изтрава зема. Кога скорил на Кемоза? Болита хуя за лентата! Шампиони няма! Късей! Кажи му тесно, на мен не ми вяра. Публиката тук на изкачването напред. Ето си публиката на изкачването. Още, напред се. Върни гумите. А навигатора се отстапал. Айде, еко Петро. Ей, Теодор и Страфил ще вземат прими. Последно. Мене Хаско ме учиха да такова за войки. Хаско ме учи цяла нощ, 2 часа. До 8-та бира, аз ги забравя. Много како деш там. На Милев му търсих му учава, аз учех за войки. В момента наблюдавате и 2 часа какво ли се учава? Как не оттам, бе? Оттам карай, не бойся. Аз съм си у дома стикам, бе. Чека. Той има капка. Публиката може да аплодира. Сериозна заявка с първото място. Казвай. Прави Ленски! Ще го обърнете. Няма го обърни никой. Иде, бе, чупи, бе. Дай там, Абно! Добре, дале! Обърни моста! Спрей моста! Езде, дале! Езде, то! Спрей задния! Иди, писа! Писа! Вече спреки ми калада на...
Цецо, дъгни колчето! Пак ти! Дъгни колчето! Къде са ваши аплодисменти за екип 10 от Разград? Велюшко, до тук, ако дойдеш да влез. Тук мога го обърнеш. Ей, тук ми се спазя. Значи тук на чувство го обърни, няма проблем. Да намерим там. Шадраван! Хвърли водата. Карай! Роди. За колко гъсите, бе, малумци? Цецо, кола! Какво за граждан? Къде напред до рамени да еждеш? Брилян колчето. Нещо да колче, беше няма да има. Ама ти си скъпил! Назад, бе! Бой нагоре! Там през дървета ще е. Обърни моста! Нищо не кара, сега е долу. Няма ходиш никъде. Аз ще пускам. Той ще си мост. Я ще момче какъв апарат има. Я снимай величко. Аз се разберете. Как ще да? Снимай величко, бе. Що ли беше паднал? Беше шестия участник, може ли? Снимай го, бе. Добре, ари се разберем. Много се обикари. Ей, той колче не беше паднал. Беше по-настрани. Снимал съм. Имам материал. Снимай ли колче? Снимай го преди да падне. Снимай величко, бе. Снимай шестия участник. Ta снимка ще струва пари след 20 години. Снимай ще закачи му гаража. Ей, да ще разплети гледата. А те, ти го обърш. Добре, той не моля да стане назад. Значи Величко е там. Успешно изкачване към зона 6. Ще е там, ще е проблем. Да, цята зона е там малко. Там се е Роско е десна напред, сега първа навигатора е. Ай, готов. Както са тръгнали, така трябва да прескочат финала. Трябва да има навигатора. Къде са аплодисментите? Така, стояни, каски, всичко е по местата си и сме готови за първия финал днес. Аплодисменти!